Депутатите от 48-то Народно събрание се събраха на първо заседание. Изборът на председател на парламента се провали. Дайте да видим резултати. Никой от номинираните кандидати не успя да събере достатъчно гласове. Това се случва за първи път в историята на българския парламент. Депутатите могат да започнат работа по същество, само ако има избран председател. Един от първите проекти за решение е предоставянето на военна помощ за Украйна. Той беше внесен от Демократична България. ГЕРБ, ДПС и Продължаваме промяната подкрепят това предложение. Мога ли да помогна? Против са от БСП, Възраждане и Български възход. Това означава, че предложението за предоставяне на военна помощ може да бъде прието. Против него е и президентът Румен Радев. Той каза това и от трибуната на парламент. Знам, че тъкмо превъзбудените войнолюбци никога няма да хванат оръжие и няма да рискуват живота си. Но с лекота залагат държавата и живота на българите. Според Радев, това ще въвлече България във война, но той не дава доказателства за това. Десетки държави въоръжават Украйна и не са участници във войната.